Избори за Народно събрание. Купуването и продаването на гласове е престъпление. В студиото на предаването Брюксел 1 е Цветелина Пенева, член на Обществения съвет на Централната избирателна комисия. Добре дошли в студиото ни. Здравейте, благодаря за поканата. Ще говорим за организацията на изборите в чужбина. Важен въпрос, защото колко мандата се получават, ако трябва да съберем гласовете от предишните избори на българите в чужбина? Горе-долу. Знаем, че съгласно настоящите разпоредби на изборния кодекс, нашите сънародници зад граница гласуват, но не изпращат конкретно народни представители, за които да кажем, че са избрани от чужбина, защото избирателният район чужбина беше зачеркнат с последните промени в изборния кодекс 2022 година, декември месец. Тогава, когато се премахна машинното гласуване по начина, по който беше въведено 2021 година, тогава законодателят реши, че няма да влезе в сила разпоредбата да се отделят мандати за изборен район зад граница. По последни данни от на изборите, които минаха предсрочните избори юни месец тази година, малко под 180 000 бяха гласовете извън граница. Ако трябва да смятаме мандати, много груба е сметката, разбира се, но примерно 16-17 мандата можем да кажем, че идват с гласовете на нашите сънародници извън граница. И в този смисъл организацията на този вод е важна. Колко заявления за гласуване в чужбина са подадени? По данни на Централната избирателна комисия, знаем, че срокът за подаване на заявления изтече, са подадени малко над 30 000 заявления, което е спад спрямо миналите избори с около 20%. И нека да кажа още едно число, че изборите юни отново имаше спад с 20% спрямо последните избори, които бяха проведени в предходната година. Тоест, забелязваме един намаляващ интерес за подаване на тези заявления. Но разбира се, това не трябва автоматично да означава, че избирателната активност, която очакваме от нашите сънародници, ще бъде по-ниска, защото изборния кодекс е заложил един автоматизъм за образуване на изборни секции извън страната. Там, където са гласували на предходни избори повече от 100 гласоподаватели, там автоматично ще се открие секция, без да е необходимо да се събират такива заявления. Но разбира се, за подаването на заявление беше важно за органите на изборната администрация и на Министерството на външните работи, за да могат на време да направят цялата организация логистика по отношение на разкриване на секции и другите организационни дейности, които трябва да се предприемат. Също така това ще подпомогне и дейността на членовете на секционните комисии в изборния ден, защото при подадено заявление за гласуване зад граница, това за избиратели означава две неща. Първо, неговото име автоматично е заличено от избирателните списъци, които са в страната, по постоянен адрес, там където той фигурира. И това е сигурно за него, че никой няма да гласува вместо него, да кажем. Няма да се злоупотреби с неговото име в избирателния секция в България. От друга страна, пристигайки да гласува в секцията, в която той е обявил, той ще намери своите данни там и няма да е необходимо да попълва декларация за гласуване на друго място. Т.е. ще спести техническо време и по този начин, примерно, ще помогне да няма опашки, да няма такива струпвания, които наблюдаваме. Големия проблем е в Турция с тези опашки и с попълването на декларации. Хората не знаят и езика, а трябва да попълнят декларация. Очаквате ли същия проблем да изникне и сега с опашки? Или интересът, след като е намалял при подаването на заявления, не се очаква толкова голям процент и гласуващи? Тези над 30 000 заявления, които цитирах като число, над 18 000 са подадени за гласуване в Турция конкретно. Така че най-големият процент заявления отново е получен от Турция. Колко са секциите за гласуване в Турция? В Турция в момента са разкрити 166 секции за гласуване на наши сънародници, които имат право на глас. Очаквам отново добра избирателна активност. Знаем, че там с помощта на изселническите организации, бих казала, че организацията е добра. Разбира се, че има струпвания в секциите в Турция, но какво ще се случи на изборите на 27-ми, предстои да видим, особено и предвид ситуацията, която знаем, политическата сила, за която те традиционно гласуват в момента е на фокуса на вниманието в предизборната кампания. Раздвоена и там се очакват, може би, изненади. Да видим.
Добре. Как стои въпроса с избирателните секции в другите държави? Най-много има в Германия и Испания, традиционно. Да, Германия и Испания, Обединеното кралство. Сега в Германия има една особеност тази година. Съгласно тяхното законодателство, разкриването на избирателни секции за гласуване става с изричното разрешение на техните органи. И не са дали разрешение германските власти за всички секции, за които е гласувано на предходните избори. Ще бъдат с около 20 адреса по-малко за гласуване, което сигурно означава, че при засилен интерес на нашите сънародници за гласуване в откритите секции, които ще бъдат 66 на брой, ще има сигурно също струпване на гласоподаватели. Тоест, трябва да бъдат готови да изчакат. Да, и призоваваме нашите сънародници да се информират за актуалното състояние на адресите на тези секции. Те, между другото, още не са официално обявени, но ще бъдат обявени на интернет страницата на Министерството на външните работи. Там има специален раздел избори с пълната информация, която е необходима на нашите сънародници да могат да гласуват. В това число с какви документи могат да гласуват, кои са валидни, кои са невалидни, ако са невалидни, какво трябва да се направи, за да могат да гласуват в изборния ден и къде най-близката секция до тях. Нека да кажем, че даже и да са подали заявление да гласуват в една секция, а ако в изборния ден имат невъзможност да бъдат в тази секция, а искат да отидат в някоя друга, не са ограничени, могат да отидат отново с попълване на декларация за гласуване, че няма да гласуват на друго място, ще бъдат допуснати до изборните помещения. От тези данни, които изнесахте, какво можем да кажем, достатъчно мотивирали ни или са сънародниците ни извън границите ни да гласуват? Казахте, че намаление има от предишните избори. От по-предишните към предишните също има намаление от 20% на заявленията, подадени за гласуване в чужбина. Това какво говори? Ами определено и политическата говори... криза ли се отразява на тази демотивация? Или... Българите извън страната не са по-различни от българите в страната. Лично моето обяснение като експерт е, че както тук наблюдаваме едно оттечение от това, че правим поредни избори, ето сега с втора поредна година ще гласуваме. Същите настроения най-вероятно чувстват и българите извън граница, но пак казвам, възможно е там да има добра избирателна активност, именно поради сигурността на нашите сънародници, че секции ще има в близост и където са могли да гласуват предходния път, ще могат да гласуват и сега. И това да е едно от обясненията за намаления брой заявления за гласуване извън страната, които регистрирани сега. А какъв процент от хората, които живеят в чужбина, не са обхванати от секциите? Знаем, че има по-малки общности в по-отдалечени населени места от секциите. Можем ли Много да кажем? Е трудно да се даде такава информация, защото в момента няма единен регистър за българите, които живеят извън страната. Кой трябва да го направи? Това е въпрос, който трябва да се дебатира в изпълнителната и в законодателната власт, защото отивайки да живеят извън страната, нашите сънародници по някакъв начин могат да бъдат обхванати от консулските представителства само тогава, когато имат нужда от този тип услуги, консулски услуги, например за подновяване на документи или за някакви други дейности по тяхното гражданско състояние. Ако те не проявят инициатива да контактуват с нашите власти извън страната, няма друг начин по който да бъдат регистрирани и да бъдат обхванати. Именно това е една от причините в България да се сравняват двете числа, а именно едната е броя на гласоподавателите, която наближава 7 милиона, а друга е населението в страната, която е горе-долу също толкова. Знаете, че в България живеят все пак и хора, които нямат право на глас. Това са лицата до 18 години, най-общо казвам, също така поставени под запрещения, да не ги изборявам кои са другите. И винаги, сме питали избиратели как може да има такава голяма разлика. Именно разликата е в това, че хората извън страната не са обхванати по никакъв начин в нито един регистър. И нашите закони са съставени така, че до момента няма задължение да се регистрират където и да било. И това е причината никой да не може да каже каква е актуалната цифра на живеещите извън страната. Сега в Украина, Ливан, Израел и Иран няма да има секции за гласуване заради обстановката там. Да, да. Това беше анонсирано от колегите от Министерството на външните работи. Има ли други места, на които също няма да има секции, са отпаднали поради някакви други причини? Не. Единственото, което се очаква още в срок до 14 октомври, това са още 2-3 страни, в които
Министерството на външните работи е поискало да се отворят секции извън сградите на дипломатическите ни представителства и изчакват се още 1-2 дни за официален отговор от съответната страна. Но освен страните, за които изброихме и за които са в новините с проблеми в международното положение, няма други страни, в които са отпаднали от списъка, в които, където ще може да се гласува извън страната. Вървим към края на разговора ни. Какво друго важно трябва да знаят българите в чужбина, които искат да гласуват? Да бъдат активни, да се интересуват от начина, по който могат да упражнят правото си на глас. Да знаят, че гласуването може да се осъществи, представяйки в изборните помещения валидна лична карта, валиден паспорт, международен паспорт също може да се гласува. Важното е документите да не бъдат с изтекал срок. Ако техният документ за самоличност или международен паспорт е с изтекал срок, трябва да имат удостоверение от съответното консулство в съответната страна, че са подали документи за обновяване на изтеклия им документ за самоличност. С такова удостоверение също ще бъдат допуснати да гласуват. Това е важно. Добре, много ви благодаря. Цветелина Пенева от Обществения съвет на Централната избирателна комисия. Продължаваме темата за изборите в чужбина, но от друга гледна точка, с политолога Георги Киряков. Избори за Народно събрание. Купуването и продаването на гласове е престъпление.